Get some! Get some! Get some! Get some! How cool is that? Имал противник, тук да знаеш. Добре, добре, не знаеш. Давай, давай, имал противник, тук да знаеш. Е, върни. Не, какво пази, има. 25%. Не, какво? Да се предвижи жестината там, ай. Не мога да стая сам. Внимавай отляво, отляво имаш противник. На мой 12. Ты опять процента. Браво едно на Браво 2. Задръжте позициите и пречете на врага на бобата. Съм в момента активираме. Потвърдите. Повтарям, Браво 1 на Браво 2. Дръжте десния фланг, активирам бобата в момента. Браво 2, бомбата е активирана. Продължите напред. Повторен, продължите напред. Дарен! Дарен! Давай! А? Къде? Къде? Нямаме тежко. Браво, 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 Мако, браво, Мако! Давай, давай! Витал се, давай, давай, бегаме лево. Мако, следващо дърво, Мако! Избързай, Мако! Нищо. Дай вляво, дай вляво, минай вляво. Минай ляво! Дарен! Кто? Кто? Thank you.
Контакт! Вътре! На 20 метра! От 3! При тръбата! Напред! Going down, open my bottle, girl going down, you got a bottle, girl going down, open my bottle, girl going down, you got a bottle, you got a bottle, you got a bottle, you got a few, you got a few, добра, от вие чуваме ли? Крадна флага. Ударят!
Ударен! Ударене! Ударене!